Защо бе? Другата тортичка ще сложим там бе. Ще сложим другата тортичка. Тихо, тихо, айде остей го на масата, че да изненадам тати с другата тортичка. Какво? Искаш ли да го оставя на масичката? Да. Окей. Лади няма стая, има... Лади няма стая, така. Ма е столче, окей. Айде го остей го там. Айде тук ще го оставим. You're welcome. Тихо, айде се изненадаме тати сега. Тати да се изненада. Айде, и да кажеш сюрприз. И да кажеш сюрприз. Кажи му сюрприз. Ай, цункай тати. И тя и аз правим това на същото време. И двамата са бръщи, те. Я да видим, Вики, какво прави на тати си, на тати на рождения си ден? Какво прави Викито? Викито прави спанак. Que eu tenho que estar bom.